Спортният арбитражен съд в Лозана насрочи делото Георги Йомов срещу УЕФА за 28 юни 2023 година. Играчът на ЦК е със спрени състезателни права за срок от 4 години заради използване допинг, а чрез обжалване пред КАС, той се надява санкцията да бъде отменена или поне намалена. Крилото даде положителна проба за забраненото вещество дехидрохлорометилтестостерон след мача срещу Македония от първия предварителен кръг Лигата на конференциите 28 юли миналата година, а през март тази година УЕФА му наложи тежката санкция. Днес УЕФА издаде решение за спиране на спортните права на Георги Йомов за срок от 4 години. Счита се, че наказанието е влязло в сила от 25 август 2022 година. През последните 7 месеца клубът и международните ни адвокати неотменно са от Йомов.